Някак си така в крачка ни беше хореографията, мила, за да можем да влезем. Да. Но пък винаги е по-интересно така. Термините, знаеш ли ни вече? Жете, сутеню, тънди, бътмам. Айде сега в ефир да се учим на тия неща. Хубава работа. Добре дошли. Добро. Разкажете ни какво се случва, какво представлява българската токата. Това е танцов спектакъл. Аз видях уникални снимки. Uh-huh. Кога, къде и какво? И пак, виж, пак влизам в същите въпроси. Готова ли е българската публика да гледа нещо такова? Подценявай се, може би, зрителите. Да, в случая мисля, че хората са напълно готови да гледат такова нещо. Това, което аз си казах в самото начало, е, че този спектакъл, облатан от българското, няма да бъде нито ироничен, нито саркастичен, нито нихилистичен. Това ще бъде спектакъл, който дава радост и самочувствие на българина, защото той заслужава това. И вследствие на това подбрах екип, състоящ се от Цвета Богданова, която прави великолепните костюми и визуалната среда и общото сценографско решение. И поканих също така Марин Будаков, който със своя авторитет на литературен експерт на вестник Култура трябваше да съблюдава как се развивам аз литературно и как структурирам драматургически това произведение. И всичко това през твоята хореография? Да. Но в случая става въпрос за една тотална визия, тъй като съчетанието между прожекции, видео и хореография е органична симбиоза. Тя не е просто самоцелно атрактивна. Така че резултата, който се получи, мисля, че наистина доставя както естетическо удоволствие, така и вътрешно удовлетворение, защото мисля, че е крайно време българите да оценят това, което представляват. Достатъчно вече много ни се обяснява колко за нищо не ставаме и колко сме изобщо последните във всякакви класации. Аз мисля, че имаме основание да мислим и в другата посока, тъй като в много отношения сме първи и то по света сме първи. Танцово, пластичен и визуален разказ, да, за България. Да. Какво ще видим? Страхотни снимки. Наистина, фотосите ще са видим направени прекрасно. Да, това е заслуга на Светослав Николов, на когото искрено благодаря. Ще видим българина от различни гледни точки. Ще видим мъжете, ще видим жените, момичетата, ще ги видим в съчетание. Музиката е определящ фактор в този спектакъл. Тя е на Васил Казанджиев, който е недвусмислен класик в 20 век на българското музикално изкуство. И Димитър Ненов, който е по-слабо известен, тъй като той е починал 51-а година, но той е един изключителен ум, възпитан в Европа, в Германия и Италия, и е не само композитор, а много добър архитект. Тяхната музика провокира, наистина аз не подозирах в какви пластове на съзнанието, и то на общото съзнание, ще навляза, филтрирайки се през тяхната музика. Така че картината, смея да твърда, е доста богата. Която ще бъде разделена и в две части. Да, първата част е Васил Казанчиев музика. Тя е по-етно-историческа, но всъщност силно поетична. Втората част, Димитър Ненов, е неоромантизъм за мен. Като дух, като атмосфера, като съдържание и с една търсене по отношение на езика, хореографския, тъй като аз като съвременен хореограф почти не бях работила с палцови балерини. Да, да. И си казах, мила, ти или ще погледнеш на палеца с любов.
или просто си загубена в този случай, така че аз преосмислих палците. Мисля, че сме доволни от двете страни. Ние с Мила можем да говорим много за това какво всъщност... Тя е увлекателен събеседник. Да, защото аз си представям, че за един хореограф е... Тя има много такива танцови представления, които могат да се гледат, но е сбъдната мечта. Един такъв спектакъл. Още една. Но онези въпроси, свързани с доколко българският зрител успява човек да го изкара от вкъщи, от пред дивана, от атрактивното реалити, което ти обяснява кой с кого, за да му дадеш това. Доколко вече оценяват не онова, което стои на масата само за ядене, а онова, което те храни по друг начин. Аз мисля, че голямо удоволствие и един малък празник в Софийската опера, че ще се създаде една такава нова постановка. Нашата публика добре познава балета на Софийската опера, класическите произведения, Жизел, Лебедово езеро, Баядерка. Нашия балет се представил с огромен успех в чужбина. Неодавна операта, смятам просто, гостува в Япония. Една от постановките беше Княз Игор. И там финала е прочутите половецки танци, които нашия балет представи по начин, който японската публика изпадна в екстаз. Просто в удушевление и настояват отново и отново да видят българския балет. Да, да. Но аз мисля, че точно тази формула българска токата, т.е. това сливане на българското съзнание, българската памет, българска душевност, с музикалната култура, тъй като токата идва от италианското изкуство, това е виртуозно произведение. Но както казва Емила, тя прави тук едно свой прочит, ако щете на думата, тъй като тя идва от токаре, което е докосвам, и фактически токата означава и докосната. Докосната е, България е една страна докосната от слънцето, докосната от таланта. И така ще видите в спектакъла. Понеже аз имах щастие да гледам вече една репетиция. Разбирам, че може би на Мила е неудобно дали сама да коментира. Но аз мога да обещая на зрителите един празник. Това е много интересно съчетание от класически балет, техниката на класически, езика на класически балет и модерен балет. И много органично потапяне в тази музика, за която стана дума. Между другото, така един детайл. Димитър Ненов, като млад студент в Дрезден, както и сега студентите, нали, за да се издържат, да си ти някакви доходи, е свирил на пиано към немите филми в 25-та година. Васил Казанджиев, от своя страна, също е известен български филмов композитор. Много от класически български филми той е писал музика за тях. И мисля, че това, че и двамата композитори са по някакъв начин свързани с тази енергия на киното, тази естетика на движението, позволява, прави тяхната музика много динамична, много темпераментна и позволява да създаде един спектакъл, който тече като река, тече на един дъх. Въпреки че от две части има пауза все пак, нали, за поемане на дъх, но лично за мен това е един така интересен ход за Софийската опера, един малко по-различен спектакъл. Казахте, че сте присъствали на публиката, на репетицията, въпреки че има разлика. Аз само искам преди да зададем следващия въпрос, да се извиня на зрителите за сбъркания надпис. Това е поради репетицията до късно с нощи. Очаквахме Сара Нора в студиото и разбрах, че преди малко е излезнал под Мила Искренова друго име, друг надпис. Нямам нищо против да се казвам Сара Нора. Нали? Тя присъства... Сара Нора? Абсолютно. Аз винаги съм казвала, че харесвам името Сара. Изключително много. А Нора също. Добре, Сара, нека се... Това е дъщеря ми всяка сутрин се събужда и решава, че днес може да наричат по различен начин. Да. Как Лара пожелава ли да сега?
Питай. Кой ще иска се казва как? Въпреки че има огромна разлика между това да видиш представлението, когато се играе за пред зрители и когато се репетира, какво беше самото усещане, когато вие бяхте, присъствахте на самата репетиция? Усещането е за един празник, за една освободена емоция, която се излива на сцената и намира едни много естествени форми. Значи, нека да бъде ясно, това не е сюжетен, такъв фаболен балет, където героя Хикс се влюбва в линията. И няма да се ожена така пред Не, това е... Обобщени образи на емоция, на привличане и отблъскване, на сливане с общността, на тази... Най-вече младостта се чувства. Този порив на младостта да бъде, да изрази себе си. Мила, да се заобича ли палците? Почувства пълноценно. Аз всъщност винаги съм обичала палците и затова влязох в балетното училище и даже си пазих палците доскоро, преди да ги дам на Никола Туроманов за една инсталация. Театър Коко Азарян в НДК. Така че към палеца аз имам много висок пиетет. Независимо, че той идва от романтичния балет, когато жените са били нимфи. Всъщност затова балерината се качва на палци. Днес мисля, че той може да има друго значение. В момента, между другото, много световни хореографи правят напълно модерни постановки на палци. Има такива канадци, има такива американци. Те обаче интерпретират палеца по друг начин, като виртуозност. Като изкачване нагоре, извисяване и търсене на друг вид манипулации с него спрямо тялото на балерината. Какво е самочувствието на хората, работещи в българската, в Софийска опера и балет, особено след получаването на всички тези награди, на фона на всичко това, което се случва в държавата? Какво е самочувствието на актьора? Аз не знам дали мога да говоря от името на артистите, но понеже все пак съм всеки ден там, мисля, че нашите артисти имат всичкото основание за едно много достойно самочувствие. Само тази втората половина на тази година нашата опера се представи в Словения, в Германия, в Япония, в Румъния, навсякъде с успех. Това е докато са на сцената. Иначе? Иначе живота не е лесен. Иначе не се ли връщаме пак на това да оценяваме повече какво имаме на масата, а не да оценяваме ето тези всичките нимфи, изключително красиви момичета и момчета. Българската жена е нимфа. Които на 5 години са влезли в залата. Mm-hmm. Какво им коства като физика, като тяло, като труд, за да постигнат онова съвършенство, което да ни разплаква, когато ги видим на сцената. Не се оценява в България, но... Аз мисля, че те отговарят на думите на Джордж Баланчин, големия американски хореограф, който казва: на мен не ми трябват хора, които могат да танцуват. На мен не трябват хора, които не могат да не танцуват. Да. Абсолютно. Това е едно призвание, а че обществото, ако е издигнато, цивилизовано, би трябвало да се отнася с нужното уважение, с нужните грижи, ако щете с нужната радост от това, че имаме това съкровище. Ще стане, казвам ви, аз казах на Мила, няма място, не можеш да приемеш всички желаещи да се занимават с балет, момичета и момчета, малки, което значи, че от тях вече някой е успял да измести модела на манекенката като нещо най-желано. Върнахме се, връщаме се бавно към онова нещо. Къде да гледаме спектакъл, по-скоро кога? Петък 13. И неделя. Красива дата и в неделя. 15.